Най-засегнатите региони в страната са Видин, Враца, Монтана, Плевен, Добрич и Силистра. Пшеницата изникна пъстро и тук 2 месеца виждаме едно ненормално време за сезона, високи температури, което способства за развитието на неприятели. Към момента посевите са разредени, изключително изтощени, което беше предпоставка и за развитието на много фитопатогени неприятели по растенията, както и за нападения от различни микроорганизми, които причиниха доста щети. Дори в близките дни да паднат достатъчно по количество валежите, няма да подобрят състоянието на житните посеви, а застудяването ще го влуши, защото растенията са слаби. По мое мнение, икономическите загуби вече са налице. Дори да има валежи, есенниците, в частност пшеницата, вече редуцира страшно много процеса си на братене, което до известна степен вече редуцира добива, без значение какво ще се случи от тук нататък. В Добрички регион към момента са засети над 1 280 000 декара с пшеница, което надхвърля миналогодишните площи с около 80 000 декара. Посевите с рапица са 190 000 декара, с 20 000 повече, но по думите на Костадинов, голяма част от тях ще бъдат рекултирани на пролет. В областната служба по земеделие вече са подадени заявления за разораване на 300 декара с маслодайната култура.